Имаме слушател на телефона. Ало? Ало! Радиоиграта ли е? Точно така, радиоиграта. Първия космонавт, който е излетял в космоса, се казва Гагарин. Съжалявам, много за малко не отговорихте. Казва се Юрий Гагарин. Съжалявам за вас. И така, втория въпрос. Кой е написал Виенски валс? 1000 лева за този, който пръв дигне телефона и отговори. Имаме слушател на телефона. Ало! Виенски валс, кой го е написал, нали вие питахте? Да. Написал го е Штраус. Съжалявам, за много малко не отгаднахте. Съжалявам за вас. Йохан Штраус се казва. Ало! Моля ви задем аз един въпрос. Да, кажете. Моля да ми кажете какво е това черно триъгълно на жената между краката. Съжалявам от ефира, но това е путка. Съжалявам, за малко не отговорихте. На майка ти путката. Българин отива във Франция и решава да посети публичен дом. Влиза вътре и казва: слушайте се, аз искам нещо хубаво, нещо, няма какво да ми искате. Ето ви там, дайте $50 и на вратите пише кой каквото иска, това може да си избере. Добре. Влиза той и почва. Чете на първата врата. За мъже с много големи курове. Те тук са кофича, моя бе майки. Я нещо по-тесно. За мъже с по-малки. За мъже с още по-малки. За мъже с още по-малки. Чекай да видим и последната врата. Мога да има ептен малки. За мъже с малки пишлета. Те тук са цепенаците. Отваря вратата и се намира на улицата. Обръща се и чете от другата страна. Без кур, къде си тръгнал? Младо момиче влиза в един бар. Добър ден, може ли едно уиски? Да, разбира се. Дава ти уискито, тя го изпива, поръча втори път. Може ли още едно уиски? Разбира се. Пак го изпива и така до 5. На 5-то пада под масата. Идва сервитьор. Пак като не мога да пиеш, то пие. За какво да правим? Че да вкарам, че пари, няма пари, няма нищо. Че да вкарам осклав. Тая готина путка, що и не теглим един курпа, после ще видиме. И без това не ми е платила. След като свършил работа, отишъл при колегата и река: колега, там една се напила, вземе и свърли там от склада, че е легнала там. И сега, че изфърнем, отива той поглежда. Мале тая готина путка, как че изфърлим, бе? Че е теглим един курияс. И така, 7 човека сервитьори, накрая извикали полиция, дошли полицаите и те 4, и те я прекарали по един път и я закарали в изтрезвителното. На другия ден същата дама идва пак в същия бар. Вижда сервитьори и казва: какво става? Пак ли искате уиски? Не. То с път ракия, защото от уискито много ме боли путката. Телефонен разговор. Ало, енергоснабдяването ли е? Не, тук е водоснабдяване. Нищо, и на вас да ви еба майката. Жена се оплаква на мъжа си. Що че ядем, бе, на тази скъпотия, бе? Що че правим, бе? Що че ядем, бе? Гледай, бе, децата гладни, ние гладни, ма що че ядем? Ти си лесна, ти че ми едеш кура, ми децата какво че едат? Жена решава да изненада мъжа си и купува един гардероб. След като идват дароделците, поставят и го и си отиват. Когато минава трамвая, който минава точно до къщата, гардеробът скърца. Тя се обажда на дароделица и казва: някакъв дефект има в гардероба. Като мине трамвая, понеже минава точно до нашата къща и скърца гардероба. Идва дароделица,
Поглежда гардероба и вика: момент да мине трамвая. Минава трамвая наистина с кърца. Той влиза вътре в гардероба и казва: слушай сега, аз ще бъда вътре в гардероба, като мине трамвая, да видя откъде с кърца, за да го обрая. Когато затваря тя гардероба, мъже и се връща. Ала тебе, майката тебе, какво правиш, гледай, каква мръсотия. Ничи не си измила, може и така мръсотия. Къв този гардероб? Той го нямаше вчера. Къв този гардероб? Абе, ти какво правиш вътре в гардероба? А дърводелец казал: ако ти кажа, че чакам трава, няма ми повярваш, бе, братче. Двама съседи си говорят. Слушай, бе, ти знаеш ли какво станало на Петрови горе на 6-ти етаж? Какво? Тя си имала някакъв любовник и мъже и се връща ненадейно и тя с любовник, като ги завари, като извади пистолет и като почне. Та жена си, та любовника, та едното дете, та другото дете и себе си самоубил. 5 души жертви. Може да бъде и по-лошо. Как по-лошо, бе, братче? Какво по-лошо? 5 човека, всички са загинали. Ако се беше върнал един ден по-рано, мен щеш да завари. Двама шопи решават да станат фалшификатори на пари. Аре, стига сме си играли с тези работи. Да, правиме фалшиви пари. Гледай сега, американци, французи, все правят фалшиви долари, пък ние ще си направим фалшиви наши пари. И да не направим от най-големите, защото там ги проверяват, ще направим по 20 левки. Обаче, нали знаеш, че ако ги направиш без разлика, ще те съдат много. По-добре да има малка разлика и вместо да ги правим по 20 лева, ще ги направим по 19 лева. Направили една пачка и един рекал: бега сега при Киро, открил заведение, да ги развалиш тия 20 кинта, да един дали ще ни фане. Отива той и се връща и вика: то Киро много прост човек, бе. Развали ми ги, върна ми 1.13 и 1.7. Индианец и рокер се срещат в пустинята. Индианецът казва: аз и смениме конете, твой кон много убав такъв, бе. Нема така, много ми аресва. Готово, сменят си конете. Индианец се качва на мотора, дава газ и изчезва в пустинята. И в това време рокера почва да го гони с коня. След 2 дена го настига, го вижда целият прибит. Какво стана, бе? Къде се удари? Мани, бе, те твой кон, те такова големо око има отпред, едно дърво не може да види. Един баща имал сляпа дъщеря. Много му било мъчно и решил да отиде на някаква гледачка да му гледа дали това дете ще прогледне. Отива при гледачката и тя му казва: дъщеря ви ще прогледне, обаче баща й ще умре. Аз и тъй съм си изживял живота. Като ще мра да мра, важно да гледа детето, то да живее. Обаче от какво да умрем? Чекай се напиеме много буба, си умрем от убава смърт. Седнал, пил, обаче не мога го фаща, като знаеш, че ще умре. Чекай, тръгнем аз към нас, мога смачка нещо и пада, умрем. Та прогледне детето. Тръгнал, обаче нищо не го смачкал, стига до вратата и рекал: аре, и днеска няма гледа детето, пак утре, че си мрем. Чука на вратата, жена му отваря вратата и казва: айде, бе, детето прогледна, комшията умре, тебе няма никакъв. На бойното поле през Втората световна война двама българи се сражават. Стрелят. По едно време един пита: Коле, кажи ми на какво мирише кръвта, бе, братче? Я стреляй там, бе, на какво мирише кръвта? Стреляй, че ни щрепат, бе. Не, бе, братче, много ме интересува на какво мирише кръвта, просто да знам какъв е така миризма, таква е. Какво мирише кръвта, бе? Няма такова нещо, бе, стреляй сега, какво ме интересува на какво мирише кръвта? Но та моля, че стрелям, ако ми кажеш на какво мирише кръвта. На лайна мирише. Значи, Коля, аз съм тежко ранен, бе, братче. По време на режима в София, в зона Б5 на 15-ти етаж, един човек имал вода 3:1, само че понеже бил на 15-ти етаж, 3 часа на 3 дена вода. Идват му гости.
Когато му дошли гости, той се изплашва. Какво ще правя сега? Вода ще им намеря минерална, ще им купа лимонади, за готвене ще намеря вода, обаче за тоалетна как да им намеря? Взел 2 кофи и ги помоля. Много ви моля. Ето ги кофите, знаете, нямаме вода, ще задръстиме клозета. В тия кофи, аз после ще се оправям, когато дойде водата. За 3 дена напълнили 2 кофи, той се почудил сега как да ги изфърли и си рекала, весело, тия ги фърля, така ги фърля кофите, ще кажа, топа, гледай, какво фърля там. Чакай, вика да направя нещо друго. Взел той едни буркани, затварял ги с капачки, 15 буркана напълнил, затворил ги с капачки, сложил ги в една мрежа и отишъл да ги хвърля в буклука. На първия етаж го вижда Киро. Коле, какви с тия буркани, де че ги фърляш? Гледай сега, това са, Кире, такива буркани от миналата година, компоти останаха да ги фърлям да не се подуят. На другия ден Киро пак вика: Коле, тия компоти май веднъж сте ги яли, бе, братче! Шоп и Търновка се возят в едно купе на влака. Влака влиза в тунела и се чува глас от купето. Моля ви се, какво правите? Я не ме пипайте. Деде, какъв ще ме пипаш мене, бе? Моля ви се, какво правите? Леле, моля ви се, не така. Леле, какво правите ви, бе? Какви сте работи? Какви сте мръщи? Какво и той? Моля ви се, ви майма и бети. Вестникарка продава вестници, идва при нея гражданин. Добър ден, може ли един вестник 24 часа? Да, заповядайте. Мога ли да ви задам един личен въпрос? Да, кажете. Имате ли путка? Простак, мръсник, не ви срам, маш от тук, махай се от тук. Чекай ме, питам, какво се развика веднага? Спокойно. На другия ден се повтаря същото нещо. Добър ден. Имате ли вестник 24 часа? Може ли един вестник? Имате ли путка? Простак, мръсник, дивак. Пак го изгонила. 5 пъти се повтаря това и тя казва на мъжа си: мъжа, има един и си пита дали имам путка. Какво да му кажем? Следващия път аз ще легнем под вестниците и като те пита имаш ли путка, че кажеш имам путка. И да видиш какво ще го правим. На другия ден той пак идва. Добър ден. Имате ли вестник 24 часа? Да, имаме, разбира се. Може ли един вестник да ви питам един личен въпрос? Имате ли путка? Имам путка. Като имаш путка, защо мъжът ти не е бе теба, е бе жена ми, мара ти еба майката? Отива един при лекаря и казва: докторе, знаете ли какво, бе? Така, извинявам се, че ще ви го кажа, ама много ми дълга кура, братче, пречи ми, ще моля го намалиме малко. Как? Моля ви се, без жена ви не мога да реша. Немам жена, бе, аз съм разведен, ние сме се разделили. Ама много ми е дълъг, пречи ми у краката, ето така, като вървим и пречи, мота се. Нека така малко го намалим. Ма не мога, как, колко ме, аз трябва да питам все пак от женския пол. Я да извикаме: сестра, ако обичате, вижте на човека това. Какво е това, бе? Какъв този човек, бе? Той иска да му го отрежат малко, защото му пречи на краката, като върви. Докторе, защо не му нанадате краката да станат по-дълги, да не му пречи, бе? Мъж при чужда жена, в това време звъни мъжа и тя казва: скъпи, скачай от балкона, моля се, скачай, ако не завари мъжа ми. Ако не завари, той има пистолет, ще стреля, ще убие мене, ще убие децата, ще убие и тебе. По-добре, само една жертва, може пък и да останеш жив. Как че скочим от 6-ти етаж, ма? Нали си кавалер, нали ме обичаш? Добре, защо съм кавалер, че скочим, маля, как че скочим, какво че правим, леле. Скача и когато лети във въздуха, вика: Господи, ако сега ме оставиш жив, никога повече не погледнем чужда жена, че си ебем само моята. Никога няма закачам чужди жени. Господи, много те моля, спаси ме! И пада в камион с мебели. Оглежда се, протяга се на дивана, поглежда нагоре и вика: Маля, колко малко летех, колко много глупости казах.
Един хваща гаджето си, улисва се по голяма любов, страстта го избива и почва да я съблича гола, започва и тя вика: Мореца, не дей, мама, за какво ме мислиш, ма, Мореца, не дей, ау, вкара го! Той казва: що да го изкарам ли? Как ще го изкараш, бе, садис? Във влака се вози гражданин, който му става лошо, когато се вози назад. Пред него се вози дама, която се вози в момента напред. Той я попитва: извинете, може ли да си сменим местата, защото като се возя назад ми става лошо? На мене също ми става лошо, господине, затова се возя напред. Да си взял билет, да се возиш напред. Добре, ти се благодариш на толкова пък. В това време се сеща, че има хапчета против повръщане на Ерон. Закацил си сакото зад него, бърка в джоба, вади 5 час, гълта ги наведнъж и си рекал: сега се управих, не, ми става лошо. Обаче до него имало закачено друго сако и сако до сако, той избъркал джоба и бръкнал на другия до него. А другия до него имал запек и пил за разлабване. След около 10 минути влака спира на гара. На гарата знаете, че тоалетната не може да се използва на влака и нашият започва: какво стана, бе? Упа! Я! Бри! Моли, че се нагензам. Леле, па и влака спрял на гарата. Сега трябва да го чекам да тръгне. Моли. Дръса дупе, не сме се излагали. Айде! Аба отгоре го спрех, отдолу се обади да му еба майките. Опа! Дръс се дупе, не сме се излагали. Извинявайте, че така си викам, ама аз съм си такъв, просто репетирам, аз съм артист съм, репетирам. Такава репетиция, че усетите след малко, ако го пущим. Аре бе, влака, тръгваме бе, 2 часа на нагара. Бати влаковете, моля. Влака тръгва, той бяга, отива до клозета и вижда, че е заето. Мама ти дева, на гарата се реш, на гарата. Аре, море да се излизай, че ти свършил малко, аз ще почваме. Аре бе, братче, аре бе. Айде! Кенза и спокойно, и аз свърших. Обаче отвътре се чува един глас: Блазети! Мамата ще му еба на това дет ми изпи апчата! Таксиметров шофьор ял боб и като кара си подпръдва. Той не може да усети, че мирише, обаче идва един културен клиент, сяда до него, усеща миризмата и тъй като бил много културен, да не го обиди, му казва: извинете, колко коня ви е колата? 85 коня. Абе, некой от те коне май се насрал, бе, брат, че много мирише. И един телефонен разговор. Ало, банката ли е? Те, ба майката, и жена ми така мисли.